Геополитическият анализатор Алберто Солер Монтагут предупреди, че светът навлиза в опасна фаза на глобална нестабилност, която може да се окаже началото на Трета световна война. В анализ, публикуван в испанското издание Нуева Трибуна, Солер посочва, че големите световни конфликти не избухват внезапно, а се оформят постепенно чрез поредица от кризи. От Близкия изток до Украйна и Арктика, които на пръв поглед изглеждат несвързани. Натрупването на напрежение, военни демонстрации и политически сблъсъци подкопава международния ред и води до ерозия на доверието между глобалните сили. Като един от ключовите примери, той посочва ескалацията около Гренландия, която все по-често се разглежда като стратегически важна територия в съперничеството между великите сили. Според анализа, това е сигнал, че вече няма зони, защитени от геополитическа конфронтация. В същото време, Европа остава разделена и неспособна да говори с един глас по ключови въпроси на сигурността. Националните интереси, енергийната зависимост и политическите разногласия пречат на Европейския съюз да изгради единна позиция при нарастващите глобални рискове. Солер обръща внимание и на ролята на Съединените щати и президента Доналд Тръмп, когото определя като фактор, способен да ускори глобалната нестабилност чрез агресивна и непредсказуема външна политика.